И така, време е да продължим със съседа. За всички, които не са гледали миналия път, успяхме да преминем през първата къща. Още колко ни предстои, нямам никаква представа, но скоро ще разберем. Разбира се, вие ако желаете още на съседа, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сите всеки ден. И тук се появявам отново аз с друго включване, защото забравих да ви кажа, че това видео е подкрепено от WinBet, а вие може да използвате моят промокод HEX, чрез който при първоначален депозит може да получите бонус до 100% или 200 лева или евро, при вторичен бонус до 50% и при третия отново до 100%. Като тези бонуси важат само ако сте нов потребител или сте си направили регистрация от линка долу в описанието. Вие не играйте казино, ако сте под 18, а сега ви оставям да се насладите на епизода. Така, докато обработвах видеото, забелязах, че онази бележка беше надписана с някакъв музей. И... чакайте малко, то ме пусна пред музея без да съм правил нищо? Помните къде излязох? Също аз в момента си нямам идея как да стигна до там. До къщата с полицая. И сега изведнъж тук. Не беше ли към онази сграда? С водата, моля. Оу, самолетче, добре. Интересно. Да го гледам първо, отвън изглежда, че няма нищо обаче. Чак отзад няма да ходя. Мога да отворя прозореца и то по изключително бъгнат начин. Тук трябва да бъдат поставени сгради. По това, което виждам, има някакъв сейф. А! Ето е първата сграда. Тя обаче къде трябва да седи? Ето тук! Аз ако не се лъжа, съм тук. Тук е заключено, добре. Този сейф нямам идея как трябва да бъде отворен. Още две такива ми трябват. Какво мога да взема? Тази лопата. Добре, ей, сега ще я взема. Тук мога да се крия. Картина. Ехо? Има ли някой вътре? Тук е заключено. Трябва ми някакъв ключ. Добре, да взема лопатата. Някаква кът сцена се включи. Приушавам и май. Боже мой. Тази лопата има наркотичен ефект. Къде се събуждам? Това сън ли е било? Най-вероятно да. Лампата не ще да се включи. Опа! Това ми намерисва на гарвана. Мале, надуши ли са ме? Двоен съм! Майко мила! Сън в съня! Полицая си говори с някаква жена. Всичко изглежда наред. Вратата ми така ли беше? Олеле, майко! Нямам никаква представа. Предметите са ми тук. Ето към тази къща си мисля, че трябва да ходя. Я да прегледам само какво има да дам. Че ми стане интересно. Така или иначе полицая го няма повече. Мога да си позволя малко да се пошляя. Може да има някакъв скрит ачивмент там. А, да, да. То не ми дава да отида. Може би това загатва нещо, което предстои? Нямам никаква представа. Но както ви казах, последната бележка, която взех, беше надписана с музея. Значи аз оттам тръгнах, после към тази къща. Минахме отсам. Да видим коя постройка мога да вляза. Или съм директно към музея. Какво е това? А, паркче. Но тук има някакво имение. И това най-вероятно е на кмета на града. Добре, както и да е.
Това изглежда използваемо. Има птици над него. Интересно. Добре. NPC-та. Това е. Определено е това. Не ми се занимава директно с тях. Нека се кача нагоре, за да огледам терена първо. Да проучим обстановката. И каква е целта на днешната мисия. Така. Чупят това, най-вероятно те ще чуят. Този прозорец не се отваря, много добре. Там има нещо за язане, веднага забелязах. Стритах тая копа бая тежко. Здравей, доге. Та, май дойде. Или ми се причува. Причува ми се, добре. Да ви... Лиля, майко! Аз съм наистина сляп. Добре. Мисля, че слезе надолу. Така. Абе, твоята семка, бе! Веднага тръгна да се качва нагоре. Какво не ти е наред? Кажи ми. Така. Тук пак няма врата. Добре, режа това. Какво имаме тук? Какво е това? Кунай? Или? Ха. Някъде мялка котка. Отново тежести. Тук имам друг изход. Добре. Цветя. Охо! Тук нещо трябва да се реже. Я чакайте малко. Тук има нещо. Някаква петичка. Това е тази петичка. Добре, но трябва да спра поливната система. Тази поливна система идва от тук. От ето тук. Но ни трябва нещо, с което да го спрем. Добре. Ще ме види ли таз? Какъв е този кунай, бе? Я чайте малко. Часовник има една стрелка. И връхчето е същото. Това дали не е стрелката за часовника? Една секунда. Така. Уу! 1000 IQ, брат. Така. Не мога да повярвам. И? Колко е часа? 10.35, добре. Това е бъгаво. 10. Няма 10. What? Този часовник не е верен, значи. Лошо. Добре, и 35 го има. Но колко е другия час? Знаете ли какво ще научкам? Днес, моля. А! 11.35? Кво? Нямам никаква представа. Отвори се. Тотално забравих, че малката стрелка се премества към следващия час, когато мине и половина. Та-да, упси. Просто толкова съм свикнал на електронни часовници, че съм забравил тия. Седмичка. И тук има същото бутонче, само че петичка. Трябва да разбера за какво са ми. Тук има плажна кърпа. Тук само ще прегледам, има някаква котка. Здравей! Сладурчо! Май е гладно. Не го хранят. Добре. Ще се погрижа за тебе. Защо тия прозорци не се отварят обаче? Тук още една тежест. Така. Този прозорец мога да го счупя. Лели! А това се боцка някъде. Това да не е за торта? Все пак е сладкарница. Не знам. Тази си готви. Тук ще ме атакуваш ли, бе? Задъра ми, лейди. Значи... Докато съм тук, не ме гониш, така ли? Окей. Моля си взема нещо за хапване. Де? Добре. Добре, разбрах, че не ме харесваш.
Няма да си взем нищо за хапване. Твоята семка. Само ще гледам отвън. Хм. Гадна работа. Добре. Не съм остепял. Виждам, че липсват 4 бутончета. И дали... тези бутончета не са за там. Само, че... тая твар... маняк, какво готвиш? Имитираш, че готвиш. Сериозно. И очакваш да имаш клиенти. То затова е такава пустош тук. Да не фалираш. Ей там, до осмицата трябва да го сложа. Докато не ме гледат добре. Няма как да се промъкна директно от тази врата. Чайте да огледам пак. А, това как съм го изтървал? What? А, добре, не съм го изтървал. Това беше котката тука. Тука се надявам да не ме види. Отново... катинарче с сърце. Прозорецът отвътре се отваря. Окей, това е хубаво. Нямам ключ за тука. Тази май си изгоря. Кенчета. Това какво е? Кран. Това май мога да спра водата горе. Качваме се. Така. Мале. Тази сграда дали не е два пъти по-лесна от другата? Дали ще успея да разгадая случая за един епизод? За момента 15 минути. Които за вас 100% са минали по-бързо. Две ножици. Чакайте, чакайте, чакайте. То беше в банята. Аре, не мога да го оцеля. Така. Спирам. И режем. И режем. И режем. Докато не изсъхне. Готово. Това остана във въздуха. Бъгава работа, какво да кажа. Отварям си този прозорец. Нещо друго, банята дали не съм изтървал? Що се затвори, бе? Значи, ако мина един път... това дали няма да ми трябва втори път? Защото ми дава да го взема май. Вана. Не! Това май се чу! 100% се чу! Въй настръкнах! Добре, докато все още е на горният етаж, какво взех? 5. Боц. Така. Музиката рязко се смени. Това не ми харесва. Има друг проблем. Други освен тези две копченца, си нямам идея къде могат да бъдат. Ключ на сърце ни трябва. Тук има сърчица. Играчки. Трябва да поставя котъчка храна. В купичката или вода. Това трябва да открием. Къде обаче? Добре, че понякога играта сама ми подсказва. Чайник? Къде да го сложа този чайник? Лошо? Отвън не ме гони, така ли? Добре, отвън съм сейф. Дали горе не е котешката храна? Въпреки, че не вярвам. Къде един човек си държи котешката храна? А, и тук ни трябва ключ. Стига, бе. Добре, може ли да се кача горе и тя веднага да се качи? Тук горе? А. Да, добре дошли в моите видеа. Където винаги бъгвам абсолютно всичко. Успях да се измъкна. Пу! Слизам долу да търся котъчката храна. Къде? Къде я криеш? Твоята семка. А! Ключ! Само че е замразен. В пеща може би? Добре. Стана работата. Даже не ме подгони. Ще наблюдавам отпред. Като един търпелив клиент. Вие какво направих, бе?
Готова е, само че трябва да я изгася. Знаете ли кое? Чайника. Дали няма да стане? И другия въпрос, дали е пълен? Чакаме тази да се разкара. Добре. Сега е момента. Моля ти се. Не! Празно е! Горе на душа. Отивам да го напълня. Надявам се да е реалистична играта. И това да сработи. А не да го поставя под течаща вода и да не се напълни. Или може би... Помислих, че изчезна. Или може би кофа? Да. Те тия кофи са залепнали. Чакайте малко. То и това става. Ми добре, ще опитам... Едно от двете. Па има някакви стървах го. Дано съм го напълнил! Добре, ръшвам. Не е пълно. Ще пробвам с кофата. Днес ще довърша тази къща или каквото е там. Застани! Аз не мисля, че това се пълни с вода, но... Къде се качих, бе? Ще ти убия котката, обещавам ти. И други парчета има тука. Салам алейкум. Ще ме хванеш, ама на куково лято. Лейка ми трябва. Лейка? Има пожарогасител! Боже господи! Това ще вдигне много шум обаче. Сега. Това ще го държа в мен. Това не е сърце обаче. За къде е този ключ? Чакайте малко, аз все пак ще се опитам да отключа това. Забравих вече. А, за тук е бе. Добре. Това какво е? А, бутонче. Директно бутонче ми даде. Това беше лесно. Но не и за хора, които са слепи колкото мен. Значи направих всичко възможно, но... Не е да видя директно пожарогасителя, който беше директно до огъня. И в миналата къща беше така. Супер очевидни неща не ги виждах. Трябва да започна да наблягам повече на очевидните неща. Сега защо идвам до тука, за да го вкарам това нещо? Това е шестицата. Още едно бутонче ми остана. Единичката. И знаем какво ни трябва. Котешка храна. Само трябва да видим къде да я открием. Котешка храна. Ох! Мацо, я кажи, къде ти крият храната, бе? А ти го държиш! Я ми го дай! Ето го бутончето! И това бутонче е елементарно! Ето тук е храната! Рибка! Трябва ни ключ в сърце! Айде! Та направо с носа ме забове! 3 hours later. Хайде бе, брат! Ще ти ушия нова дрешка, нова шапка, обещавам ти! Кажи бе, гаден цървул, кажи пак ти какво искаш. Какво? Я да видиме. Може да я нахрани. What? Чакай малко. Правилно ли видях? Добре, изобщо няма да забележи, че идвам от тука. Така, здравейте госпожо. Искам да си поръчам нещо. Ей, държи си го отзад. Вирам, аз нещо стърчи там. Добре, еми мисля, че сме готови. Това беше изи. Така. Дръж. Айде бе. Добре. Взех го. Готово. Така. Единичката е тук. И сега ще трябва да напишем нещо. 15. 76, това ли трябва да е? Ще пробвам. Не виждам друга да е някакви цифри. Тука дори и текста не се вижда. Айде, разкарай се. Ей, ще те подстригна. Ти почти... Е така, директно ти режа кокчето. Бърши. Мале, тази е по-висока от мен. Един човек, който гледа този клип, трябва да се сети. Добре, сериозно. Реших всичко и сега тази ще седи тука на касата.
цяла игра виси отзад и сега ще виси отпред. Знаеш какво? Качвам се да ти правя проблеми горе. Отивам да ти включа душчето. Това ако не вдигне достатъчно врява, не знам. То започва май да се стъмва. Така. Идвам от само, то е пуснато, де. What? И не го е спряла до сега. Много странно. Добре, тръгна нагоре. Идеално. Чи... 1, 5, 7, 6. Стана нещо. Какъв е този ключ? Тази май изчезна. Много, много интересно. Обстановката се смени напълно. Не мисля, че има нещо, което да не съм видял. Освен на което тук не се крие някаква скрита врата. Защото... Абе, тази си е тука! Добре, нека проверя. Ами, това води до тук. Не. Остана! Ох, това е стълбата, изкарах си акъла. Викам, някой ме хвана за крака и ме дръпна. Да не би това да е ключа към онзи музей? Само че, къде е той? Аз си нямам никаква представа. То бяха три сгради. А, ето го бе. Тази, тази и тази там. На онази карта. Реално първият пъзел, който е, е с сградите. Добре. Я да видя дали това нещо е запазило. Открих го. Окей. Да, запазило се. Не е за тук. Оу, това трябваше да го запомня, за тук е. Бум. Уля-ля. Съседа! Въй маняка не се е обръснал. Подгони ме. Той е лош. За него знаем, че е лош. Еми хора, минахме цяла къща за един епизод, направо не мога да повярвам. Направо се изумих от себе си. Но мисля, че тази беше наистина доста по-лесна, отколкото първата. Или просто първата наистина съм бил много сляп. Започнах да гледам повече детайли. Особено след като си обработвам видеята и виждам колко елементарни неща съм изпуснал. Така че за следващият път влизаме в този музей и ще му разкажем играта и на него. Аз мисля, че вече съм бил тук, защото ако не се лъжа, тази сграда беше единствената сграда в бета версията. Така че другият път като влезем вътре, ще видя и ако се сетя, значи наистина съм бил вътре и ще ми бъде по-лесно. Както и да е, надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още на сестера, не забравяйте да шупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до скоро!